Хора, отново сме тук. И нашето коте също ще тренира. Ето я, Сузи. Ела, Сузки. Вижте колко е сладка. Айде да я оставим малко да мирува. Чайчето има много пчели уши. Сега времето е много топло. Сигурно плюс 20 градуса. Не знам. Пролет е. Да. Сега правиме упражненията. Първо започваме. Сузано, къде си легна? Вижте моята коса. Вижте я само. Вижте я само колко е сладка. Седи, ще кажеш ли нещо на хората? Каза ви здравейте. Здравейте, хора. Да, иначе. Значи сме във втора част. Значи правим упражненията. Добре. Започваме с главата. Ето така. Въртиме главата на сега, на там. После я въртиме на там. И на там. И преминаваме към другото упражнение. Значи, другото упражнение. Ръката е така, с рамото напреде. Да, забравих как се казва това упражнение. И назад. Напред, другото и назад. Сега двете. Готово сега. Напред едната ръка. И... ще се видим когато направя упражненията, защото доста се изморих, като цяло обиколих почти цялата гора, за да направя 5 обиколки. Затова ще се видим когато направя обиколките. Не обиколките. Хора, готова съм с упражненията. Едва тук изгонихме Сузи, защото тя се изплаши. Не знам дали се вижда. Ето я, чакайте. Не, ето я. Здравей, Сузи. Сузи, здрасти на хората. Да, галив се. Добре. Значи не сме готови, защото трябва да редуваме ги. Сега, с минути, ще направим обиколка. С минути правиме тук, сега, упражненията. Няма с колко минути. 10 минути правя 5 обиколки. 10 минути правя тук тези. После пак трябва да станем... Вижте каза какво става навън. Не става.